Подобно и сега. Дани Генов обаче е човека, който се с изпълнението и изстрел в градата. Грешка тук от Роналдо Камара. Даниел Генов. Възможност за Ботев. Враца града. Елементарна грешка от Роналдо Камара можеше да установи във втори гол за Ботев. Враца и Даниел Генов. Уви обаче помощник на Артур Мота и Берое. Поръчани можеха да направят изключително голяма крачка по пътя към успеха в тази среща. Се разбраха тук Роналдо и Карлос основната идея в края на сезона поне.